В най-тъмния миг на човешката история, когато Христос беше разпнат на кръста, се случи нещо, което преобръща всички представи за сила и милост. Той прошепна думи на прошка към тези, които го нараняваха. Този момент не е просто разказ за страдание, а дълбоко напомняне, че истинската сила се проявява в способността да простиш, дори когато сърцето е разбито и несправедливостта изглежда непоносима. Христос не посочи враговете си, не поиска възмездие, а помоли: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. В ежедневието ни тази история се повтаря във всички онези моменти, когато някой ни наранява с дума, с действие или с мълчание. Прошката не променя миналото, но освобождава бъдещето и носи мир на душата. Какво усещаш, когато чуеш тази история? Има ли място в твоя живот, където прошката би донесла лекота и ново начало? Признателна съм ти за подкрепата и ще се радвам да се абонираш, за да създаваме още вдъхновяващи срещи. С обич, Зорница Сребрева.